Здравейте хора! Добре дошли! Днешното видео, както виждате, ще е на тематика Fortnite. Реших да направя една поредица, която поредица ще бъде как аз стигам до Unreal. Естествено, понеже не съм топ плеера, ще ми е нужна помощ. Така че имам двама помагачи. Единият е малкият, а.к.а. Батист. Канала му е в описанието. Той износи днешната игра и само и единствено заради него качвам тази игра. Искам да се абонирате за него, скоро ще започне да качва и видеа е той. Надявам се играта да ви хареса и нека видим видеото. Долу вижи, това е да е. Дара, ама има един за тебе. Не, дай тук лобим, ела. Тракът ме един нок. Умирай. Не, не умирам, може. Минус 60. Емо, искаш ли патрони? А? Не. А вера му ми дуе. Добре. Добре, има един зелен, който се катери нагоре. Така един камбър. Не, да, Емо, не, не. Да. Той е нереално слаб, просто се боксва. Бля, бля. Искате ли патрони, че при мене попаднаха всички май? Не, само за МК малко ми да изим патрони. Мисля, само да хвам. Папа, послеш ми? Има съм, бай. Иди ме стой, бай. Иди ме стой, бай. О, зад мен. Къде? На мен. А не рамо, къде да е? Ай, че се чумка. Ой, дом кава. Иди към него, кава. Уайт ли? Уайт. Много е нацелен. А това ли беше власт? Не. Има още един. Въпросът е къде? Ама, тук си напред ли? Тук е много лаш. Мисля, да. Я ще го взема аз. Ето ви една бърза златна помпа. Емо, вземи тая помпа, ако няма друга. Не бе, аги вземи, а? Аз взимам митик. Ама, да бе, има. Затова ти казвам, защото поне ще бие повече демидж. Ето го видял къде. Паунтито е зад нас, да знаете. Това сте напре, с кола. Да бе, той избяга в зона. Не, това ще го убили. Това ще го убили и отшел. Там бе. Оба в десна ме имаха. Стои ти го, не стана към. Само да разберем и къде са. Попред мен е. Аз отворих едно от котрона да отворихме до сонцара. Долу са някъде. Ето тук към мен. Да. Под мен. Ниското са, да.
Не убида още два лайма. Лед. Още има. О, много е това. Е, тук е горе! Качи се нагоре. Той е зад на помпената. Айде, ако се чукай, може да тъпа пай. Запери ми. Падна долу. Дай мършта, бе. Да. И баба! Съществото ще го гоним! Снайпват ме. Долу на стария лучма, бро. Отдясно ме снайп. Добре, елана съм към нас. Ой! Това съм му дал глава 64 още на едно. Добре, ама мене ме снайпнаха много брутално до някъде около дървото. Добре. Кой снайпериста ли? Що сте тук цял отбор на мене? Ама де... Коста, брат? И коста, брат? И просто е точен. Какво е точен? Aim assist? На PlayStation? Не знам. Аз съм се скривал под тях. Аз съм се скривал под долата, но ръчната умирам. Емо е с 7 white и 40... Няма OnlyFans, не знам каква... Те са над мене, аги, те са над мене, аз не ги чувам. И се стримат. Да, в един бокс. Камене, да ни. Камене някакъв ги. Тома гледа снайпера, ерак. Не знам, защо... Битпет само до. Като съм момче... Да бе, те са... Да съм момиче, трябва да имам OnlyFans. Гледа, мамо. Упро съм от тези пак. Гледам към зона тази. То я ще трябва. Ако взах. Не. Видам, гледам с тази перед ваната. Един е там пред те, дрея. И се състъпите медалони. Брат, сега, защо трябва да има нашата хвата на вечерят? Отляво малък. Видях, знам. Ма видях, че имам хакер с снайпер. Който ми пуска някакви шуто нереални. Който той никога не мога да пуска, ме ще ги пуска само. А, просто да си пробвам. Идам, идам. Ето, идам. Ето, идам, идам. О, на ведро. Ама не мога мръдна, заради тези. Пре, защо ме мръдш, като пак се чети ме, брат? Бягай. Да, бягай. Да, не, ама не бягай към мен. Че тук са тия аутист. Ай, разкарай се, бе. Пре, не така. Това се играе FNCS, брат. Той играе някакъв кешкъл. Да. Хората. Станали са потни фалита. Потите, а, снайперите си уделени, някакъв. Имаме, така че просто да. Играй се за някакъв плейсмент. Йоти, ще го да. Само са тигна и ще купуни. Да, тия с снайперите. Имаме метър, че аз ще ще питър. Ай, питър партнер. Ще стреляме няколко човека и просто питър партнер ги убия. Пърли си и твато. Знам, аз чакай, че има да сърбе гърба. А вече ме е страх, ме. Всеки храст има човек град. И малко влизам в един град, оттам излиза един. Затова аз го хипвам и оттам излизат още трима. Е, да. От храста излизат още трима. Представете се го.
пирамида G. Окей. Ето още чуш. Ходи зона, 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 ходи. Чакай, чакай. Пред тебе, с ръката, видя ли? А, да, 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 да. А, то се беше получи. Ей, ей, това беше мата и тадаха от храна. Така е. Искам за файта. Това е снайпериста. Не е снайпериста. От той издаха ми трима човека от храна. Не мога да ги оставих, като стана сам. Кошто да ми дадат файта, защото беше най-дам. Ударих по 20 лайт и след малко издаха два малко чу. Абсурд се беше се получи. Са боксом, трябва боксче, раз, два, едно колонче и дето и чакам, и свиркам. И си пиша с хората, които не са габрима. Кума стреля с тези снайпери, вие откачи не сте и почуй. Има лохак. Ай, още ме стреля, жуж. А кой стреля тук до мене? Моя крутар разбра ги, не стан снайпер, стекай, те са станали в бокса и... Ние не ги виждаме. Аз ги виждам пак. Ти на Едита го виждаш, да, но ние не ги виждаме. Това мангала да стане в два бокса, един само сила направо за кой се гледат и друг на снайперите и оттам скопват снайпер, само му се виждат с тези такова. Аз вече че снайперска ти задава на улицата и вече като задава само лампа, като свети някакъв нещо. Не мога. Трябва да се крия зад кулиците пред него и... Обаме му виж, още не ти е изтекла картата. Може да ти тези не случайно. Добре. Пробай. Искаш да пробваме, не искаш да вля. Не, не. Добре, де, как може на такава зона да има 23-ма човека? А е, в Unreal има по 45-50 човека, е, не играй пешко. Те са толчести. Сега, чай, отгорих набързо. Така, сега, трябва да гледам моите приятели, така отзая снайпери с чатата. И трябва да видиш твоите приятели. Дръжкат. Не, не мръжка, не тук тръжкате. Ами да си бегат. Те отиха дръжкат някакви други. А, не, не играш, не бяха. Отиват зона. Чакай де, аз знам, че тук зона. Не, не, те отиват зона. Знам бе. Мой тук имам един терорист, с който го гледам. Ще готвен. Даш? Мишката бе. Трябва да играя на своите приятели. Как ще играят само дома? Пресъви си да е един. И, горе в ляво имаш. Знам, това са снайперистите. Махница, крутай. Ти. Не бе, стига отхача. Не, не. Охо, котя. Оха, на бато. Аз май ще ги фърля с тестико. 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 Добре, сложих. Колко ми е отвънка, ама вътре няма фърля. Ето там горе с неперисите, виждам къде са. Добре, ето зад мен имам един тим. Там имам един тим. И си посредата. Имам един там тим в зоната, другият тук там. Тука тост така, добре инженер съм, сащам на първа и заминавам. Е, трябва че не трябва че не трябва че не трябва. Добре, сега съм първи две. Три, две, две. Кой съм? Мерси. Пичу, знам, че искате мръщни, тя има малко тъпуши. Един е тръжка от дясно. Аз знам, че мръжка е дясно. Няма да бъде мръжка. Той е на сон. Иба, тук бе, верно се едно, че гледам ФНЦФ. ФНЦФ, човек. Не се ебавам. Сега ще види как се играе тежко, какво ми е сега да се експертира тежко.
Знам, ти копти. Маркайте ми где? От теб. Моля, стронг, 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 Аз със снайперистите, мамиците им. Три къде бяхме, че? Ебаха! Дами медалена. До 65 мисля, че ще те килва. Мисля, че отстрани са твоите старите, да. Намери ми е напрегнато! Едно в едно сте. Леко да го близне зоната и умира. Айде! И баб, тая победа!